Винаги ти е кеф като си в лютеницата. А лютеницата е така, как се удря. Кола с дух, вътре червена, се е носи във Ферари и така звучи, пискливо. Кога беха модерни тия автомобили? Едно време, голфчетата, опелчетата, чатпат и бенвенцето. Алфите винаги ги гледахме и им завиждахме, искаше ни се, обаче немахме гащи. Що? Щото в България винаги беха тия по-смазаните. Истински натупаните, с яки и до ден днешен. Днеска ще ви представя един автомобил, който вече е класик, но все още може да си го купиш, деца кай, за 5000 лева некои мърлучен. Обаче извадиш ли тупалката, като днешния ни екземпляр, която е модерна и натупана догоре, цената отива в космоса. Айде гледайте епизода, да видим колко си натрениран, къде си и колко си лъскав. Алфа Ромео GTV 916 се произвежда от далечната 93-та година до 2004-та, като е много интересно, защото до 2006-та се продават като нови, защото са били произведени и е имало на склад. Това е спортен автомобил купе 2 плюс 2 места, като имаме опция и спайдър версия, която е двуместна. 61 към предницата и 39 към задницата като тежест. Коефициент на въздушно съпротивление 0,33 за купето, което за времето си е било нещо уникално, той за сега е нещо уникално. По това време бяха модерни предния капак да бъде цял заедно с Fiat купето. Отличаваха се. Кларсън казва, че е един от най-добрите спортни автомобили за времето си, за класа си и в топ 100 се позиционира на 29-то място, което определено е яко. Едно време нещата си бяха оригинални, колата е оригинална и се произвежда в Италия, на няколко места. Както ви казах, формата е уникална, тъй като абсолютно нищо не отговаря и не прилича на нея. Има клиновидна муцуна, предния капак е от фибро стъкло и е направен така, че отдолу имаме квадратен фар, който заради капака изглеждат като два. Хубавото при него е, че почти винаги можеш да познаеш кога колата е удрена, ако има удар отпред, защото както и да го ремонтират, каквото и да го правят, не могат да го догодат, винаги да седи равен. GTV 916 минава през три доработки. Те се наричат фаза 1, фаза 2 и фаза 3. Фаза 1 е до 97 година. Нея може да я различите по вулана, защото е с 4 лъча. Фаза 2 и фаза 3 са с 3 лъчеви вулани, но вече фаза 3 определено е по-различна. Фаза 3 може да се нарече истинския фейслифт, който става 2003 година, днешния ни екземпляр, и разликата е в решетката, защото тя вече прилича на 147, докато преди това 1 и 2 са с едни отвори отпред. Имаме предно разположен двигател, единствено и само с предно задвижване. Хидравлична рейка, отпред обикновено окачване като на Alfa 145 Macpherson с пружина. Окачването е елементарно, лесно е за поддръжка, не е никак скъпо. Имаме разлика единствено и само според версиите в спирачките. 257, 305 и 320 мм дискове с опция 4 бутално Brembo, за да може да спира. Защо? Защото колата тежи между 1350 и 1470 кг. Не е никак леко, но не е и толкова тежко. Но шестаците отпред тежат и колата трябва да спира. 15, 16, 17 и 18 цола според това какво ще избереме и какво ще си сложиме, как искаме да ни вози, колко да ни е красива. Защото знаем, че италианските, особено Алфата, има брутално яки джанти, малко наподобяващи на ламба. Само искам да влеза в автогаража и да видим цената. Дисчета задни между 50 и 160, носачи между 100 и 150 лева, тампончета между 10 и 30, шарнирче между 50 и 60 лева. Значи нещата не са толкова скъпи за такъв ретро класически автомобил, ако ще поддържаме, което е добре. Задното качване става интересно. Тук нещата са доста сложни и различни. Мултилинк многоточково качване, задницата, която се намира като на подрамка.
За времето си е било много модерно, даже казват някой, че леко завивало в някакви градуси преди завоя, после нещо сменило посоката. Не. Окачване, с което много трябва да се внимава. Защо? Защото разбият ли се втулки, започва колата да става като жива и почвате да я мразите. Ако изправно окачването и всичко е наред, колата е топ. Седи супер стабилна и много готина. Но е сложно. Затова този автомобил като цяло наистина има нужда от експерти, които разбират от тези автомобили. Не може да ги прави всеки. Отваряме предното капаче и палчето е до левия фар. Почваме да дигаме, стягаме се хубаво в кръста, защото тежи. И е много важно да работят предните амортисьори, иначе ще ти се разгони фамилията, трябва да подпираш с пръчка. Ушким са го лекотили, защото искам си го представите, ако беше от ламарина, колко ще да тежи, а колко пък ще струва, ако беше от алуминий. Отваряме и разбира се, виждаме произведение на изкуството. Днешният екземпляр въобще не е лъскав, защото му се дава газ. Въпросът е да бъде изправен. Имаме 4 и 6 цилиндрови двигатели, като опцията е единствено и само бензин. 1.8 Twin Spark 144 коня, 2000 Twin Spark 150 коня и имаме вариант късен GTS 165 конски сили. 2000 кубика Turbo V6 200 коня, защото по това време данъците в Италия са много скъпи на кубатура. Те затова правят 2000 кубика Turbo. 200 конски сили, 12 клапана и отиваме при негово величество V6 3000 кубика, 192 коня, 12 клапана и 24 клапана, 220 конски сили. Най-големия, който всички обожаваме и харесваме, е днешната мостра, която е 3.2 V6 24 клапана, 240 конски сили. Произведени са 512 броя в света. Ето, 512 бройки. Едната е тук. Много важно нещо. И това е, че това е италиански двигател с претенции. Не е Fiat, а е Alfa G-ски си е. И това означава, че задължително маслото се сменя редовно. 8000 до 10000 абсолютен таван, защото прави наслагвания, запушва се и се чупи. Каквото я си говорим, истината е, че колата е зверски красива и с крило и без крило. Отиваш при вратата и сега, ако имаш готино гадже и още сте пресни, не мога да ти откажи. Кажеш, бе, от тук как ще ми караш колата? И кажеш, миличко, не искам въобще да ти я давам, защото виж, за да отвориш трябва да натиснеш и тук мога да счупиш нокътчето, ще стане беля, ще заболи. Не де, сега има и дами, дето ги харесват такива коли, те ще знаят как да си отварят. Един от основните проблеми, много е сложен механизма при вратите. Електрическо затваряне, нямаме рамка, този джам като при BMW слиза и се качва, ето това пък не са научили от немците и ако са развалени или замръзнали, защото си амил на студено, не иска да работи. И затова, виж какво става, затваряш и не иска да влезе джама. Това не е добре, влиза вода, кълчи се рамката, така че задължително проверявайте как работят вратите и ел-стъклата. Отваряш вратата, бате-бате, како-како и ти пада шапката, защото истината е, че 90-те години ферарите са изглеждали почти по този начин, защото е яко. Направо падна ми шапката. Яко. Голям прак Алфа Ромео, червена вратичка, сядаш и се намираш в спортен автомобил. Според оборудването, според изпълнението, имаме платнен салон, имаме и кожен салон. Седалките се променят с времето, бордовете е нормално да са поизтъркани, но блъска на спорт. Отваряш вратата и всичко е спорт. Имаме разлика и в таблото при фейса. Вече имаме тук уреди, температура, часовниче и бензиномер. Бензиномер, не има нафтомер. Два часовника, оборотомера е до 8000 оборота в лютеницата, защото някои се въртат до 7+. 280 на километража. И всичко е направено да е дизайнерско. Абе, Ферари си е работата. Истински удобно е. Седалката седи малко по-нависоко. Може би имаше нужда малко по-ниско да седиме,
ще е доста по-добре. Резервуара се намира пред задния мост за баланс. Започваме процедура посядане отзад. Отваряме вратата, преместваме седалчицата малко напред, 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 напред. Примерно се едно ще кара некоя моя приятелка. Като отидеш да сваляш некоя гадже, защото с тази кола определено мога да ги сваляш, нищо, че те не разбират, ти ще кажеш, че е класика. Като им кажеш цената, те ще почнат да я харесват. Даваш седалчицата напред, не че дадеш да я кара. Опа! Има палче, лекичко, внимателничко, буташ. 3, 4, оп, главата малко, сега, оп, сядаме, прибираме другото краче, протягаме се напред, ето тук има джобче, дето има заложени дупчици за дръжка, само от ястрен. Затваряме вратата, хубавото, че я стигаме и горе-долу съм седнал. Всъщност две деца могат да се съберат или наистина някакви джобни гаджета. Няма шанс обаче тази седалка да се закопчае някак си. Не. Ето така. Ако мога да стигна до морето, няма да ми се получи. Интересно е, че даже и отзад има озвучаване. Има пищалки. Какво има? Има джоб, нещо да си оставиме. И това е положението. Двете дръжчици бутаме напред. Да видим какво има в багажника. Слизам. Оп, 3, 4. Отваряме вратата широко. Изваждаме едното кръче. Изваждаме другото. Тук некоя дама, ако е с двойни арбеци, абсолютно не знам как ще излезе. Ето. Получи се някак си. Да, това е без да караш. Задница. Няма с какво да я объркаш, няма как да си мислиш, че е някакъв друг автомобил. Изключително яка, клиновидна, с цял стоп. Много ме кефи, двойни ауспуси според оборудването или според това как си я направите. И ето ти аеропакет спойлера, който е много интересно захванат по средата на капака, но създава усещане, че се държи отстрани за калниците. Автомобила е доста широк и ако има фланци на задните гуми, застава като питбул. Може да го отвориме с ключа, като мръднем емблемата. А може да го отвориме от дистанционното или вътре от жабката. Изключително малък багажник, чак подигравателно дори, ако има резервна гума. Малко по-късно започват да слагат спрейчета, затова просто вземете две спрейчета и не се занимайте с глупости. Но всъщност за двете сакчета, за тебе и за италианската любовница, абсолютно се събира чудесно. Сега не я знаем тя какви куфари, какви претенции има, но в крайна сметка вие ще сте некъде на топо, но не ще и трябва само монокини и ни токченца. Така че само да сложите сакчето, но в крайна сметка, като сте италянец, задължително ще и трябва гел. Този автомобил не става за мене поради технически причини, защото няма къде да сложим гела. Не, че не мога да си вземем два гела, да си пуснем мустачки, ще си викаме, че сме си италянци, но то е важно GTV-то да е с нас и да има с коя да отидем на почивка. Искам да затворя и да чуя гласеца, защото определено звучи яко. Шестачето. Дай тате! Дай! Добре звучи шестачето. Ще караме. Кефа се, обаче започвам веднага с инструкциите. Ключа, съвет. Имате ли Alfa GTV, без значение каква е и защо е. Той е съвет към всички автомобили, но специално към тази направете дубликат. Много по-лесно е да имате ключ и да направите дубликат, отколкото ако загубите ключа, спукана ви е работа. Наистина е много трудно да може
да направите после ключ. Тегаво е, ще е скъпо, не е невъзможно. Контакти палиме. Между 37 секунди отнема да си сложиш колан. Иначе не е добре, когато не сложиш. Съединител, първа и тръгваме. Втори зъб. Така, имаме два вида скоростни кутии. 5 степена механична и 6 степена механична. Добре фиксирани, бързи и така штрак-штрак. И усещането от това нещо е приятно. Някак си е олдскул, въпреки това автомобила много слуша. Завива жестоко. Малък радиус на завой, изключително малък, много неманеврено отпред, но адски послушна, когато се движи колата. И кефи ме. Определено. Грам не се е накланя. Едно нещо, с което трябва да внимаваме, е задното окачване. Защото не е ли добре настроено, разбити ли са втулките, колата става като жива и почва да се движи и се чуеш какво става. То важи за абсолютно всеки автомобил, но тук много силно се изостря това нещо. Предният диференциал е беж пер. Какво се прави в този случай? При 3.2-ката обаче имаме електронно ESP, което може да включваме и да изключваме, но обикновено какъв е тунинга? Тунинга, който се прави, защото собственика е голем разбирач, много ги разбира. И какво ни е казал? Казал ни е всъщност, че взимаш от Q2 и като се преправи, може да се сложи диференциал от Q2 вече, за да имаш пер. През дупките е твърда. Караш почти Ферари. Какви проблеми да гледаме? Принципно като цяло, когато си купуваш такъв стар автомобил, разбира се, че първо трябва да го провериш и то в сервис, който разбира. Това, което трябва да гледате вие като начало, е да е технически горе-долу изправен автомобил, когато го купувате и да няма ръжди. След това го карате в сервис задължително на марката, който разбира от Алфа. В България няма много такива хора, само разбирачи да я пипат, иначе ще я накензат жестоко. 1.8 и 2000, тота 150 и 160 конювата е най-лека за обслужване, като разходи. Обаче, ако искате вече по-силна, двойка турбото, честно да ви кажа, тегава е за обслужване, много харчи. Да, яко е да имаш двойка турбо, обаче малко е и по-притеснително. Така че, може това нещо леко да го пропуснете. 3000-то вече е интересна и разбира се, нейно величество 3.2-ката просто е много скъпа. Като отворим нашия регулатор Mobile BG, понякога може да видим и 3-5 обяви. Понякога може да видим много ефтина, понякога може да видим и много скъпа. Някой се излъгал, внесъл от Швейцария нещо, от Германия. Трябва да внимаваме, да я провериме и тогава да я вземем, ако ни е мерак. Ето го. Ето го. Точно отсреща. Фиат Купенце. Неговия конкурент. Червен. Един дет харесва това, няма как да харесва това и обратното, или може би харесват и двете, много интересно. Сега, колко струва? Значи като започнеш може би от 3000 лева, от 5000 лева до 15 000 лева, между другото имаше някакво бройки, които между 10 и 15 000 лева имаше готини модели, може да си вземеш и родстър, да си свалиш тавана георука, да ти е интересно, части където и каквито намериш, но тия GTV-та 3.2-ките малко крива работа. От 20 000 евро нагоре. Да те втресе. А днешната ни мотор на 112 000 и то на помпана такава сила с полери генерации. Леле, цифрата е голя. И малко е странно, защото хем караш стар автомобил, хем знаеш, че струва като нов. Most Auto не може да ви внесат такъв автомобил, защото уния американците са прекарани. Нямат GTV. Това е. Но може след 30-та година това нещо да се изнесе там. Е, това е. Готино ли е? Готино е. Имаш бутон, изключваш АСР-а и вече може и да буксуваш електронния диф. Когато не е Q2 дифа, отдаване на газ резко като го ритнеш, понекога чупи диференциал. Обслужването горе-долу около 1200 лева на такава ангренажа, така че на 50 000, 1200, 1500 лева си ги сметите. Не е нещо страшно, не е нещо трагично, не е толкова плашещо. Истината е, че в този автомобил има ония дух, който го носиха старите коли. Да, има го духа. Кефите, това е. Дали ме забавлява? Ой е, единствено малко ми е само нишичка, ама е така леко като се попрегърбиш, стават нещата.
Какъв е извода? Извода е, че италианските коли са яки, ако са добре поддържани, добре обслужвани и всъщност да я намериме в добро състояние. Това е една събото-неделна играчка, която много ни харесва, но всъщност може да пътуваме с нея до морето, може да отидеме насякъде. Кефиме. Истината е, че ме кефи. Кефиме. Ефтино Ферари. Това е. Бърза е, добре се кара и е кола с дух от това време. Дето имаше дух във всичко. Аре, взимам тук маслото, защото то деца вика, като отиеш 4 пъти на море с италянката и трябва да го смениш. Парфюмчета вътре да ни мирише на бензин, защото тя след италянката ще смърди на бензин категорично. Ама ти ще си я закъпеш. Автомобила, разбира се, имам предвид, защото трябва винаги да е лъскав. Отивам. Всеки ще ти се радва, ще ти се кефи на колата.